Здравейте хора, аз съм Ричи, това е Себастиан. Продължаваме да търсим маняка. И това не е трета част, това е първа част на Себастиан телефон. Маринчо го няма, има работа, излезъл и на помощ викнах Себастиан, защото сам не мога, той е по-силен. Един час вече го търсим, абонирайте се. Обидете си канала, ставте лайк и подписвайте. Един час го търсим и вие ще кажете защо на този един час не пуснахме. Да не харчим време и на този момент вече пуснахме. И хората мога убива хора. Това, че... О, шит! О, шит! Е, тук! О, шит! О, шит! Шит! О, шит! Хора! Хора, бегаме! И продължаваме. Продължаваме да го търсим. О, шит! Пауза, пауза. Ето го пак стане. Маняка! Не му гледаме аз сега. Значи, Изчезнал. Маняка е изчезнал по една причина, не знаем. защото ние отидахме някъде там и... Нали? Ние отидахме там. Чакай, ти искаш нещо да ми кажеш, да отидеш някъде. Да, аз отиваме там. Добре. Той ми даде... А? Да. Не знам къде отива. Маняка е там беше. Не знам. По да кажем, не знам. Какво прави този Себастиан? Отивам да видя. Отивам да... Уша! Пускай! Бегай! Бегай! Как той можеше просто просто не знам как можеше... Продължавам. Просто не знам как можеше да му съпадне. Не знам какво. Не знам какво да правим. Той къде е? Себастиане! What the fuck? Брат, какво прави с това? Да го им. Пускай го! Ладно тук, бъди! Хора! Ай, чао!